искам... живо... Живодре. Живодре. Да пътешествам. Воежи. Начинава да обиколя света. Искам да чета Жак Превер в оригинал. Пари, Шанзелизе, Айфеловата кула. Аз пък искам да бъда футболист на Париж Сен Жермен. Си супер! Искам да стана дизайнер. На коли. Концептър да воятю. Концепт. Заминаваме за Канада след един месец. Трябва да започнем веднага. Африка! Бизнес в Африка! Искам да работя във Франция. Je veux pouvoir étudier n'importe dans le monde. Искам да уча където и да е по света. Je veux être chercheur.